Каква може да е причината толкова много хора да търсят през квадратен метър, а да не търсят имота като завършена стойност? Има имоти, които разпределението, например, то е 80 квадрата, но му е толкова добро разпределението, че изглежда много по-добре от имоти 120 квадрата. Независимо дали има много непропорционални жилища на пазара. Супер, точно казано. Огромни коридори, малки стаи и така нататък. Отлично сравнение. При нас мога да ти дам много тристайни, дори двустайни апартаменти, които имат коридор, който е 7 квадратни метра, неизползваем. Защото за мен използваем коридор е да можеш да сложиш вътре портманто, дори и гардероб 40 см. Колко е голяма терасата. И когато сложим всичко това, то влиза в застроената и в общата площ на имота и го сложим през квадратен метър. Вау, тя цената е само 2200 евро. Но ти имаш много загуба на светла използваема площ. Имаме 3 вида площи, а светлата използваема площ може би е най-важната. Най-важните места са дневната. Вече всичко е комбинирано, не са отделни кухните, да имаш място за трапезарна маса. Пуща не може да променим. Кажеш, ти веднъж ще купуваш, кухнята ще промениш, банята ще промениш, дивана ще промениш, пуща не. Едно от нещата, които винаги казвам на всеки един купувач, да гледат задължително нещата, които не могат да променят. Като местоположение, етажност, изложение, отстояние от друга сграда, разпределението. Това вече, дали трябва да направим нова баня, окей, това струва финанси, но то е поправимо, ние си го калкулираме. Хората фокусират вниманието си върху нещо супер елементарно, а не върху глобалното, това, което ти дава наистина стойност да живееш в този имот.